Ти имаш ли кръвно налягане? Имаш ли кръвно? Всеки има кръвно налягане, да. Ама ти имаш ли кръвно? Да, имам. Аз ще ти подаря 1 гривна и никога повече няма да имаш кръвно. Да видиш за кой ми вика доктор. Ама искам да ми пратиш... Цялата фармацевтика. Ще ти подаря 1 гривна да видиш дали ще имаш кръвно. Хапчета в коша и край. Без хапчета край вече. Без хапчета 120 на 80. Ще видиш. Като млад войник. И е така ти е кура. Добре, това само са 1 гривна, така ли? Да. На какъв принцип работи тая гривна, кажи ми? Тя е оригинална швейцарска, тя не е китайски буклук. Това няма никакво значение дали е Швейцария или Китай. На какъв принцип работи тая гривна? Със специални магнити. Как? Със специални магнити е тази гривна. Ама аз знаеш колко лести лекуваме. Добре де. Ама толкова беше... Ако беше... Камъни в бъбриците. Диабет. Кръвно. Какво още? Какво? 5-6 работи са сериозни. Корем. Добре, толкова беше така, значи с 1 гривна решаваш много въпроси. Тогава нямаше да има болници, лекари, фармацевтика и прочее. Добре де, виж пред колко ти го казвам. Аз ще ти подаря 1 гривна, ти няма да можеш да се изхвалиш, аз ти го казвам. Гаранция, главата си залагам, че гривна няма да имаш кръвно. Ама трябва да спра хапчетата, така ли? Хапчетата ги даваш на доктора си, виж, казваш, папа за един ми каза да си пиеш хапчета ти. Той тук е много вече, тук знаят на кой съм дал гривни, тук могат да ти кажат колкото хора искаш. Гледай какво правят, Спайдермен! Маган! Добре, постоянно ли трябва да я носиш тази гривна, как? Виж къде е, виждаш ли къде е? Не я сваляш 3 години и половина, више. Няма мърдане, край, 120 на 80, 125. Пия по литър и половина червено вино и като мере 116 на 80, 123 на 85 на 70, така. Ама преди това имаше ли високо кръвно? Имах. И сега с гривната го сваляш? Не аз свалям и на хората, няма... Мога да ти пусна един клип, искаш ли да... Нямам друг телефон да ти пусна да видиш... Да видиш хората какво казват. Ако стават така нещата, то тогава значи всички тия лекарства за високо кръвно, те трябва да загинат. Защо тая гривна не е разпространена толкова